Добре дошли в нашото видео на Нико Баскет. Днеска, както обещах вчера, ще ходим на нещо като аквапарк. И не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеото. Ще пробваме новия спрайт, не съм го пил, нека да видим от 1 до 10 оценка. Бих му дал 9,5, защото има вкус на газирана вода малко. Но това не е спрайт, а зелена вода. Добре, не 10. Хора, не можем да снимаме тук, защото ни правят забележка. Иначе преди това не отидохме, когато в началото това беше обяд, беше затворен басейна и за това аз там, като се пуснах към набързалката, под нищо ти изкачва някаква вода в очите.